Малко преди Нова година получих доста запитвания за продажбата на този апартамент, който до тогава се отдаваше само под наем. Малко след това го обявихме и за продажба, а в момента вече и с редуцирана цена. Доста надолу, тъй като беше фирмен, имаше ДДС в цената, в момента вече цената е без ДДС, прехвърляне на физическо лице. Тристайният апартамент е уникално обзаведен, чисто нов, в сграда с АК 16. В момента ви показвам детската стая, в която има страхотно бюро и удобни гардероби. Тук имаме тоалетна с скрити пералня и сушилня. Това е банята. Изключително удобен и достатъчно просторен апартамент. Ето и родителската стая. С климатици, които са скрити там в решетката, не се виждат. Тук отново има излъз на тази прекрасна тераса с гледката, която видяхте преди малко от хола. Тя е доста дълга и тук се разширява, като има място да се постави масичка с столчета. Този апартамент се продава. За повече информация се свържете с мен на посочения телефон. Благодаря ви!